Доста често родителите се чудят как да накарат децата си да изразходват енергията си и да ги предпазят от опасностите на улицата. Понякога този въпрос е актуален и за пораснали деца. Тогава и те самите могат да стигнат до правилен избор. Ето и един пример. Симеон Димитров е на 27 години от София. През май беше първата му среща на ММА ринга. От колко време тренираш и какво си тренирал? Значи, общо от трети клас тренирам. Първо тренирах само джудо и борба. До към 12-ти клас. След това започнах да компенсирам и бокс, кикбокс, карате. И сега вече ММА. Как се насочи към ММА? Съвсем случайно. И аз не исках, нали, да... Не предполагах, че ще тренирам ММА и някога ще се бия. Но... Така да го наречеме, избрах правилния път, а не погрешния. И започнах да тренирам, се занимавам. Кой беше погрешния? Досещаща се, улицата. Какво ти харесва в ММА? Първо, ММА е един много, много мъжки спорт, за разлика от всички други, защото там едва ли не са почти всички спортове комплексни и всичко е позволено. Всекакви удари, всекакви задушавания, всекакви техники и така нататък. Има по-голяма възможност, нали, за бой, риска е също по-голям и така нататък, и така нататък. Забелязал съм, че да кажем, който е бил самбист, използва повече техники от самбото и така нататък. Ти учиш ли нови неща да използваш, а не само тези спортове, които си тренирал? Човек, докато е жив, се учи, така че да, уча се и аз като всички. Надявам се да се развия и да успея да се състезавам в чужбина, не в България, защото тук е доста сътрудничко, всички сме. Конкуренцията е, така го кажа, голяма и, знаете, българите всичките са здрави като народ и в чужбина някакси е и по-голямо заплащането и е по-лесно. Какъв е пътя към чужбина? Доказване тук и пък връзки, спонсорства и така нататък. Много спортисти са се отказали да учат, за да се отдадат изцяло на спорта. А ти? При мен беше обратното. Аз бех в Национална спортна академия. Една година изкарах първи курс там. Завърших го и, така да наречем, улицата ме подведе и реших, че трябва да ставам по-бързо богата. Обърках нещата. Да, сега наскоро кандидатствах в Лесотехническия университет. Но понеже се излигавих, не ме приехата. Септември месец, живот и здраве. Ще кандидатствам пак. Защо Лесотехнически и какво там? Обичам природата, животните, гората. Това, което е създал Господ. Каква специалност искаш да учиш в Лесо? Бех си избрал тогава, като кандидатствах, горско стопанство. Мисля, че със същото или текстил нещо, ще видя. Ще го мислиме да дойде за живи и здрави, да дойде време. Това няма ли да ти пречи на ММА? Не, как? Ще гледам да намирам време за всичко, едва ли не. ММА не мога да ти е цял живот. Това е като една града образованието. Вечно си го имаш. Симо тренира три пъти седмично ММА в залата в Дианабад, а в другите дни е в боксовата зала, където освен че подготвя себе си, тренира и деца. Мечтая някой ден да има къща в планината и да живее на спокойствие и сред природата.